Божия дом и сме ви подготвили една пиеса. Надяваме се да ви хареса. В една църква има любов, приятелство, вяра, радост. Извинете. И дълготърпение. Но един ден любовта станала и казала: няма вече любов в сърцата на нашите брати и сестри, затова ще спра да света и ще угаси. Тогава любовта угаснала и приятелството също станало и казал: няма вече верни приятели, с когото да споделя мъката си и щастието. Няма вече верни приятели, с когото да споделиш мъката си и да се молите заедно, за това ще спра да света. И тогава приятелството също станало и казал: тогава дойде ред на вярата, която се справи и казва: в последни времена моите брати и сестри вярват в други богове, ходят на врачки и правят магии. Светът ги привлича повече, отколкото святата вяра. Святата вяра я няма вече в моите брати и сестри. Затова ще спрат на света. И така вярата също беше угаснала. И тогава дойде ред на радостта. И тя се изправи и казва: няма вече радост в сърцата на моите брати и сестри, а само мъка, безпокойство и страх. Затова, мили мои брати и сестри, ще спра да светя, ще угася радостта. И така радостта също угаснала. И тогава дълготърпението станало и казало: няма вече дълготърпение от моите брати и сестри. Те са изпълнени с гняв и безпокойство. Затова ще спра да светя и ще угася дълготърпение. И така дълготърпението също угасна. И тогава в тази църква нямало любов, нямаше радост, нямаше приятелство, нямаше дълготърпение. Но брати и сестри, в тази църква вече нямало вяра, истинската вяра, чистата вяра, святата вяра, докато един ден Божият ангел не беше слезнал на тази църква. Къде си любов? Къде си приятелство? Къде си вяра? Къде си... къде си радост? Защо спряхте да светите? Защо отгаснахте? Сега какво ще стане с моите брати и сестри? И тогава ангелът започна да плаче, молейки се на Бог отново да се живи тази църква. Но ангелът не знаеше, че беше останал един последен пламък, един светилник, една светлина, която светеше на тази църква и озаряваше всички останали. А именно това беше надеждата. И тогава надеждата дошла и казала на ангела: кой си ти? Аз съм ангел Господа. Докато съм с вас, аз никога няма да ви оставя. Ще запаля любовта. Ще запаля приятелството. Ще запаля вярата. Ще запаля радостта. Ще запаля дълготърпението. И отново, брати и сестри, ще светим в тази църква. Алелуя! Никога, брати и сестри, да не угасна надеждата във вашите сърца. Амин! Алелуя! Можете ли Бога ваше сърце, брати и сестри? Бъдете благословени. Никога да не угасва вашето приятелство, брати и сестри. Амин. Никога да не угасва вашата вяра, бъдете благословени. Никога да не угасва вашата радост в сърцата, мили мои брати и сестри. Амин. Никога да не угасва вашето дълготърпение, брати и сестри. Амин. Слава да бъде на Бога, мили брати и сестри. Знаете, че имаме една истинска надежда, която е в нашия Бог Исус Христос. Бъдете благословени. Амин.